Ви поздравявам с успешното дипломиране. Пожелавам ви много светли дни, много сбъднати мечти и всичко онова, което сте си намислили да се сбъдне. Здрасти! Поздравления по случая успешното завършване на висшето ти образование. Много благодаря. Би ли се представила накратко, как се казваш, каква специалност завърши? Казвам се Веселина Огнянова Карагьозова, завърших биология и химия, мартенската сесия и сега успешно се реализирах с моята специалност. Защо избра точно Шуменския университет? Ами защото исках да уча биология и химия, не исках да записвам медицина, исках да преподавам и да се надявам, че един ден и това ще стане в някой висш университет, не само в училище. Ако е най-важното нещо, което успя да научиш по време на следването си в университета? Най-хубавото и най-важното беше, че бяха хората, с които се запознах, начина, по който прекарахме всички години и в университета, и в общежитията. Всичко беше много хубаво и забавно, а преподавателите бяха наистина големи професионалисти и ни помагаха. Какви 3 съвета би дала на всеки, който реши да учи в Шуменския университет? Да се забавлява много, да слуша добре какво му казват и никога да не се отчаява, защото изпити се взимат лесно, стига да си много упорит. Човек, който реши да следва на доста годинки, така че никога не е късно човек да завърши висше образование, сега да го иска. Много е вълнуващо. Много е, как да кажа, впечатляващо и знанията, които се получават, са много на ниво. Завърших специалност екология и опазване на околната среда в Шуменския университет епископ Константин Преславски. Тази специалност, според мен и според моите колеги, е с добро бъдеще и се надяваме да има повече работни места за нас, моите еколози, да ни гласуват доверие. Университета го избрах, защото тази специалност в България не се предлага в много университети. Аз съм и от Шумен и ми е удобно просто и специалността е преподавателите са на високо ниво. Чувстваш ли се достатъчно добре подготвен на Шуменския университет, за да се реализираш успешно на пазара на труда? Да, чувствам се доста добре подготвен. Мисля, че съм готов да започна още днес, както се казва, работа и да съм на едно добро ниво, което съм получил от добрите преподаватели, които са ни обучавали през тези 4 години. Аз съм Станислава, завърших биология и химия. А с какво те привлече точно тази специалност и Шуменския университет в частност? Ами аз специално се отказах от учене на музика в София, за да дойда тук. Единствено защото искам да бъда учител и да преподавам точно биология и химия. И това е причината. Какви 3 съвета би дала на всеки, който реши да следва в Шуменския университет? Какви 3 съвета? Да бъде задължително сериозен, да използва библиотеката и кафето тук е много хубаво. Според мен Шуменския университет е най-добрия в България и както казват всички, нали, съм слушал и колеги и други хора са много радостни, весели, нали, да бъдат тук и това е. Уважаеми абсолвенти, ако сте съгласни с клетвата и сте готови да я положите, моля, кажете, заклевам се. Заклевам се. Като заместник ректор на този университет, упълномощен от Закона за висшето образование и правилника и церемониала на университета, имам честа да ви присъдя званието
бакалавър и магистър с всички негови права. Йорданка Станиславова Тончева. Стефан Йорданов Стефанов.